Жена влезе с бурка в Общинския съвет на Пловдив. Подробностите след малко. Здравейте, вие гледате онлайн емисията на Трафик ТВ на 26 май. Аз съм Антон Биров. Започваме с информация за важна пътна артерия. Строителството на улица Професор Цветан Лазаров в Пловдив забуксува. Отсечката, свързваща центъра с жилище на район Тракия, трябваше да бъде завършена този понеделник. Оказа се обаче, че това ще стане най-рано през юли или август. Според информационното табло на строежа, той е трябвало да бъде завършен на 22 май. За неспазения крайен срок ни сигнализира зрител на Трафик ТВ. От общината заявиха, че строителите се съобразяват с дейностите на топлофикация и не могат да се нагърбят с крайен срок за завършване на улицата. От енергоразпределителното дружество пък обясниха, че в този участък за пръв път се полагат топлопроводи и към момента се очаква дейностите да приключат юли или август. Организацията, предварителното планиране да се подготви. Организация, изпълнител, осигуряване на материали и всичко, което започне, както и ние казахме, за японците. Всичко проиграват предварително на компютър и когато е тиснат старт, нещата вървят до край. Откриване на строежа 7 март, продължителност 77 работни дни, а те изтекаха на 22 май. Срока вече не спази, той е нарушен. Въпросът е да се направи всичко възможно, ден по-скоро да завърши обект и да се открие улицата. Щом е неспазен срока, значи има някакви вече неща, за които може да гадаем. Сбурка на заседание на Общинския съвет в Пловдив. Протестният акт бе дело на Нина Гьошева, общински съветник от ВМРО. Той е насочен срещу неприемането на забраната за носене на подобно облекло в града. На място бяха Благовест Андонов и Авел Бялков. Нина Гьошева влезе необезпокоявана в сградата на Общинския съвет и престоя около 40 минути по време на заседанието. Видът ти изненада всичките й колеги. Това облекло не е характерно за исляма, който ние познаваме. Това облекло е характерно за Саудитска Арабия, за радикалния ислям. Това е облекло, което се носи от хора, които са привърженици на едно течение, което е политическо течение. Гьошева заяви, че със символичния протест иска да припомни на другите общински съветници, че Париж и Берлин също са европейски столици на културата, но там носенето на подобни религиозни символи, закриващи лицето, е забранено. Абсурдно е да се носи такова облекло на публични места, това е мое мнение. Още повече тук има един момент за правата на жените, които трябва да имат право на избор дали да носят това облекло или не. И се надяваме до края на юни Пловдив най-сетне да се здобие с тази забрана, защото виждаме, че общественото мнение категорично е в тази посока. Преди седмица Общинският съвет в Пловдив не прие промяна в наредбата за обществения ред, с която носенето на бурки щеше да бъде забранено. Същевременно, днес депутатите от парламентарната комисия по вероисповеданията и правата на човека без нито един глас против приеха на първо четене закона за бурките. Той забранява носенето на облекло, скриващо лицето на обществени места в цялата страна. Законовите промени, предложени от Патриотичния фронт, получиха подкрепата на ГЕРБ, БСП и Реформаторския блок. От ДПС се въздържаха и поискаха да бъдат прецизирани част от текстовете, с които се дефинират понятията глава, лице и част от лицето. Синът на двамата убити съпрузи в Пловдив остава в ареста. Това реши състав на окръжния съд в града. 45-годишният Венцислав Караджов, който е служител на икономическа полиция Пловдив, беше задържан след двойното убийство. Срещу него обаче е повдигнато обвинение, че е давал многократно личното си оръжие на непълнолетния му син, а не за ликвидиране на родителите му. Вече бившият униформен служител го грозят от 2 до 8 години затвор. Самият Караджов твърди, че е натопен. Това са някакви предположения, свързани с другото дело. Истината е, че просто аз трябва да бъде заключен. Очаквам да му освободя, защото съм напълно невин и нищо не съм извършил. Съдебната сага Райфала най-накрая навлезе в съществен етап. Днес в Пловдивски окръжен съд започна разпита на свидетели по делото срещу бизнесмена Атанас Червенков.
Той и още 4 мъже са обвиняеми по дело за опит за убийството на Аргир Гилров, собственик на медицински център в Пловдив и палежи на коли. Доктор Гилров е бил намушкан многократно с нож във входа на жилищния си блок. Днес бяха призовани 9 свидетели. 3 от тях не се явиха, а други 3 бяха доведени под конвой, тъй като в момента изяжават присъди в пловдивския затвор. Делото продължава и утре с разпит на свидетели. Над 30 деца от Стара Загора и района пресъздадоха буквите от кирилицата в триизмерни рисунки върху асфалт. Те участваха в арт-работилница в рамките на Международен фестивал за 3D рисунки с участието на световни знаменитости в тази област, който се провежда в известна винарна в черпанското село Могилово. Как протичат заниманията, разказва следващият репортаж. Арт-работилницата Кирилицата оживява в триизмерни рисунки. Тя показва нагледно как плоско изображение може да се окаже обемно, погледнато под определен ъгъл. А участието на деца доказва, че технологията не изисква особени умения. Но пък преподавателят идва чак от Холандия. We need it for the 3D art. Това, което правя, са улични рисунки. Те са нестандартни, както и децата. Затова обичам да работя с тях и това ми достави удоволствие. Друг плюс е, че при вас рядко вали, за разлика от Холандия. Именно развитието на уличните 3D рисунки в Холандия е провокирало българските организатори на събитието. Оказва се, че много добри артисти има в Холандия, които пък са, така, работят с други по света. И така възникна идеята да бъде тук, а те много харесват място. Международният фестивал на 3D рисунката продължава до 29 май. Това бяха новините от 26 май. Какво се случва в Пловдив и региона? Не спирайте да следите в новинарския сайт trafficnews.bg. Бъдете с нас и утре. Топло и слънчево време прогнозират синоптиците в Пловдив. Най-накрая облаците ще се разсеят и дъждът ще спре. Синоптиците прогнозират живаката достигне до 25 градуса в следобедните часове. Очаква ни слънчев уикенд. Дъждът обаче ще се завърне най-късно в понеделник.